Това ден се завръща след рекламите. При мен в студиото в момента е кандидатът за кмет на София от партията на Зелените, Красимир Стойчев. Здравейте, господин Стойчев. Добро утро на вас и на вашите зрители. Господин Стойчев, напоследък голяма мода едри бизнесмени да влизат в политиката. Това тенденция ли е някаква или е просто случайност? Аз мисля, че само двама са от 22-ма. Това е достатъчно, достатъчно едри сте. Това са 10%, не е чак толкова много. В моя случай е твърде различен от случая на Васко Терзиев, ако него го визирате. Да, разбира се. Защото той е издигнат от партия. Докато в моя случай виждането ми, че трябва нещо да се промени в София, идва отвътре. Защото аз съм роден в този град. Живял съм повече от 20 години на много места по света, включително в град номер 1 Виена. И в мене стои много болка от това, че нашият град София, за съжаление, върви надолу, а не нагоре. Кажете ми сега, защо София върви надолу? Какви са основните проблеми, които вие идентифицирате като кандидат за кмет? Проблемите са концептуални. Никой в управата на този град последните 30 години не е технократ, а е партиен представител. Тоест, управлението на София винаги било партийно и отразяло партийни интереси. Сега, градът никога, никой не го разглежда като един жив организъм, който не може да решаваш проблеми на едно място, докато отрееш един пръст, за да лекуваш черния му дроб. И затова, мислейки за големите проблеми на града, е стигнал до извод, че те няма да бъдат решени по друг начин, освен с технологични мерки. Вие имате една много интересна идея. Аз погледнах вашите идеи преди това. Mm-hmm. Вие смятате да решите проблемите на София, въобще достъпа на гражданите до инфраструктура, проблемите с корупцията генерално, с блокчейн технологии. Точно така. Айде сега да обясним какво означава това. Нашите зрители са чували блокчейн технологии, свързано с криптовалутите, най-вече с биткоин, начина по който се произвежда веригата за анонимност. Разглеждайте блокчейн технологията като един електронен регистър на определени действия, който е децентрализиран. Тоест, да допуснем, че имаме обществена поръчка в София. Блокчейн технологията ще даде възможност да се регистрира поръчката, да се регистрират участниците, да се валидират всички техни предложения, те да не могат да бъдат променени в 9 часа вечерта някъде, да може да излезе прозрачно резултата от тази поръчка и тя да не може да бъде променена. Тоест, блокчейн технологията в конкретния случай ще изтрие корупцията и ще направи градът по-достъпен и по-ефтин, защото когато няма корупция, нещата стават по-ефтин. Сега, блокчейна върви заедно с една друга технология, която се казва Digital Twin, цифров близнак. Моята идея е да създадем цифров модел на града като организъм, да го регистрираме и да видим как динамично той се движи и с блокчейн технологията да регистрираме всяко движение в този град. Трябва да ми обясните малко повече. Говорим за обществена поръчка. Аз съм кандидат, заедно с още 5 фирми, имам обявена поръчка от общината. Ние през блокчейн технологии регистрираме своите оферти. Да. Те са видими за кого в този случай? За всички. Ами добре, да, като са видими за всички, аз ще видя, че четиримата преди мен са предложили цена от 10 лева. Не говоря за цената. Цената е вижда само и единствено тези, които са авторизирани да проведат търга. Но никой не може да промени тайничко цената нагоре и надолу. Това е същността на нещата. Че той и в момента не може да ги промениш в движение на хора, поне по закон. Само че, ако има ни хора, които виждат цената, те пак могат да кажат на кандидат бизнесмен номер 5, абе я виж, дай на малко по-ниска цена. Каквото му кажа, той вече е регистрирал оферта си. Знаете как се случва? Давам индикативна цена от 10 лева. Не се случва. С блокчейн технологията не се случва. Тоест, вие твърдите, че този тип дигитална трансформация на столицата ще изкорени напълно корупцията? Да не е напълно, защото винаги една система може да бъде леко манипулирана, но с блокчейн технологията поне 90% от корупцията ще изтрием. Това означава ли, че трябва да очакваме намаляване на администрацията в столична община? Не. Едното с другото няма нищо общо. В момента има и хиляди хора, които се занимават с преработка на документи, хартии и хартишки. Вижте,
Моето лично мнение за общината е различно от това на повечето от кандидатите. Виждам, аз за това се опитам да задълбавя малко повече тази иновативна че идея. Общината са някакви идиоти и трябва всичко това да бъде изтрито. Особено има един кандидат, една кандидатка да я наречем, която аз винаги си я представям с Калашников в ръка, която счита, че всичко тук трябва да дойде съветската армия и да ни освободи. Моето лично мнение е, че общината са кадърни и нормални хора, като всички останали, които са един оркестър, който не е добре дирижиран. И ако се въведат правила, оркестърът ще засвири хубаво и качествено. Добре, чухме вашето мнение за корупцията. Дайте да видим другите проблеми на София, къде ги идентифицирате, как мислите да ги решите. Видях, че носите с вас един документ или какво точно е. Искате ли това да покажете? Това е, за да илюстрирам предимство на блокчейн технологията и защо аз съм издигнат и от партия на зелените, освен от платформата Власт хората. Ето това е София в зелено са зелените площи на София, в червено са зелените площи на София преди. 2000-та година София имало 79 000 декара зелени площи. Те са изчезнали с темпо 1000 декара на година. В момента са 58 000 декара. Сега, идеята, нашата идея е да въведеме отново един цифров портфел, като заснеме с дрон. Да, видяха нашите зрители. Всичките, като заснеме с дрон всичките зелени площи в София, дърво по дърво, градинка по градинка и да не може да се променя. Добре, не може тайничко да се прави това нещо. Ама тези зелени площи, логиката е, че се изрязват, че се премахват горски масиви, защото София расте постоянно. София има да расте прекрасно към Стара планина, в северо-източен посок. Земя колкото искаш. Идеята на предприемачите в София, които презастроиха града, е, че цената на един имот в центъра или в модерните квартали в Югозападна посока е такава, че те могат да искат премия за това нещо. Резултатът е по-висока цена. Да, резултатът е презастрояване. Резултатът е, че те клонат хората, които живеят в Югозападна посока, клонат да живеят в една перманентна строителна площадка. И затова моята основна идея е да се веде мораториум върху новото строителство в югозападните райони. Говорим за булевард България на юг. Говорим от Витоша квартала нагоре, на юг към Витоша. Любимият ми квартал Монастирски ливад. Включително. Кръстова вада. Добре, това означава ли, че решението ви за презастрояването е мораториум на строителството на юг и разширяване на север? Точно така. Мораториум до приемането на нов генерален план на града, който е свързан с това, което казвам, че технологиите с блокчейна и с цифровия близнак ще ни дадат пълната информация какво трябва да направим в града, за да решим неговите проблеми. Добре, нататък с проблемите. Детски градини. Аз искам да кажа нещо във връзка с блокчейна, защото вие в началото го зададох този въпрос. Аз мисля, че вкарването на всичките нови технологии в развитие на града ще допринесат и за развитие на IT сектора, който е прекрасен в София. Но София може да стане столицата на Digital Twins и на блокчейн технологиите в цяла Европа. Може да стане Саудитска Арабия на IT. И това нещо е свързано с всички други проблеми на града. За детските градини. Детските градини са свързани с общинските жилища. Едно младо семейство, което започва, трудно може да бъде заробено, да вземе огромна ипотека и да живее на строителна площадка, да изплаща 20-30 години. Ако създадеме повече общински жилища и създадеме детски градини там, където строиме общински жилища, ще дадем естествен път на младите хора да създадат семейство, добре, това да не успеят. Е, това не е отговор. И в момента всички казват, трябва да строим. Въпросът е къде да ги строим? Говоря отново да изцяло за северо-источна посока. Вие искате да просто да изнесете града към Стара планина? Да, разбира се. Аз бях преди две седмици в Кремиковския манастир. Оттам виждам София. София е жълто-сиво-зелена. Там е слънце, климатът е прекрасен.
всичко е чисто. Защо натам не се строи? Защото няма достатъчно инфраструктура в тази посока. За да се строи натам жилище, обаче, това означава да се строи цялостна инфраструктура, включително и бизнес, където хората да работят. София става твърде голяма, за да се стигне от един край до другия. Ако обаче там няма бизнес, какво правим с транспорта в София? Сега, най-модерната концепция за един град, урбанистична концепция, е 15-минутния град. Тоест, това означава в рамките на 15 минути да имаш достъп до всички неща, което е нормалният ти живот. София не е такъв град. София не е, но може да се планира в тази посока. Ема не ли вече късно? Не, нищо късно няма. Как ще стане? Моля? Как ще стане? Като се създаде нов генерален план на града, като се сложат тези временни ограничения, докато се решат тези въпроси, и тогава естественият растеж на града в посока северо-исток. Там може да се направи новото сити на града. Апропо, нов национален стадион. Като говорим за стадиони, аз съм левскар. Добре, обаче... само секунда. Да. Аз продължавам да не разбирам. Ние ще изнесеме в северния край новото строителство, да речем, че там ще заселим с новите жители на София, които те първа продължават да идват в този урбанизационен. Или старите жители на София, които живеят. Как решаваме проблема с транспорта в сегашните задръстени улици на София, особено основни булеварди? Вечер, като излезе човек от центъра по булевард България нагоре, му трябва ни 40-50 минути. Да. Сутрин, когато аз тръгна от Манастирски ливади да дойда до нова телевизия, през Малинов в Младост ми отнема още 35 минути. Как решаваме този проблем, при положение, че тези хора вече живеят там? Сега, отново се връщаме към блокчейна. Той е панацея за тия неща. Създавайки модел на града, аз прекрасно бих знал кой, кога, къде се движи. Защото данните за всеки от нас, къде се намира и как се движи цял ден, съществуват. Анализът на цялата тази информация ще донесе до там, че ние може да рационализираме трафика в града. По моя преценка и преценка на специалистите, които съм консултирал, с около 20-25%. Тоест през управление, интелигентно управление на трафика на светофарните уредби ли говорим? Светофари, кръстовища, рационализиране на улиците еднопосочни и двупосочни. Всичко това в момента е един пълен хаос, а той може да бъде рационализиран. Но за да бъде рационализиран, не трябва да седи някакъв катаджия някъде на някакво кръстовище и да зяпа. А трябва да преместиме кат в София, подчинен Софийския кат, подчинен на Софийския кмет, и не да контролират, а да управляват транспорт. Добре, София има още един голям проблем. Вие до голям степен го засегнахте, когато говорихме за корупцията. Има един феномен в София, ремонта на ремонта на ремонта. Знаете, че всички кандидати ги препитваме по тези теми. По-интересно ми е, вие сте човек от бизнеса. Вие познавате голямата част от едрите бизнесмени в България. Проблемът е в начина, по който Столична община организира и провежда обществените поръчки, или проблемът е в българския бизнес, който не може да свърши работата по изграждането, ремонтирането на определена инфраструктурна отсечка? И българският бизнес може, и общината знае как. Проблемът отново е единствено и само корупцията. Сега представете си, че вие сте български бизнесмен и на вас ви поръчат да направите плочките в квартал Хикс. И ви кажат, върнете 30-40-50%. Ви какво ще направите? Ще върнете парите и ще направите безобразен ремонт. Но ако няма тази корупция, плочките се изглаждат сами. Не трябва кандидат кмета Тони Хекимян да ходи и да изяпа плочка по плочка. И не това трябва... ще стане през блокчейн технологията. Безспорно, защото корупцията изтрива безобразията в града. Няма да стане за един ден. Няма плочките да станат гладки за един ден. Но всичко от тук нататъка, ако аз съм в управата на този град, ще бъде автоматично корупцията и тотално изтрит. Това не е проблема да си технократ в града, а не да си партиен функционер. Добре, имаме две минути. Още някакви приоритети, които имате решението за София? Моята голяма болка са пенсионерите. Е, това какво общо има с кмета? Ще ви кажа какво има общо с кмета. Пенсионерите са 325 хиляди човека в София. Възраст, пенсионна възраст. Тези хора се нуждаят от грижи. Има някакви теории да ги разкараме по разни хосписи, мухлясали, и да ги оставим да вегетират и да умрат. Докато 90% от тези пенсионери живеят в собствени жилища. Трябва да има нови
по-добри, по-добре финансирани социални грижи, за да може пенсионерите да си живеят в собствената къща, в собствения апартамент и да умрат спокойно там. Срамно е ти да не може... Ти се финансират от общината, от гражданите на общината. Пенсионерите в София остават 4 милиарда лева в софийската бизнес, от които 800 милиона са ДДС само. И ние за тези хора не може да се погрижим. Питам ви, не казвам, че не трябва да се погрижим. Аз ви казвам, че правилният начин е не да разкараме милите възрастни хора в разни мухлясали хосписи. И последната ми болка е, това тръгнах да го спомена, аз съм левскар. Но въпреки, че съм левскар, и то съм левскар 60 години, ми е болно, че не може стадиона на ЦСКА да го оправят като хората и по-бързичко. То няма ли в момента някакви действия? Някакъв хаос цари. Също е болно ми е, че няма как да оправим козирката на стадиона на Левски. Тези неща трябва елементарно да бъдат променени. За ЦСКА до голяма степен разбирам, защото там има държавно, общинско собственост на стадион и така нататък. До кога общината и държавата ще се борят, ще се бутат в частни активи? Левски напълно частен актив. Аз не казвам, че не е. Що аз не казвам, че не е. Левски да обаче, Левски, както и ЦСКА, имат прилежащи площи, които, ако им се разреши да бъдат експлоатирани по правилен начин, по търговски начин, те ще имат достатъчно финансиране. Ще да финансират сами, ремонт. Разбира се. Просто трябва да ми се създаде поминък на футболните клубове. Това е нещо, което също ще подобри комфорта на града. Би трябвало да поминък според бизнес модела си, ама това е друга тема на разговор, която те първи. Да, поминък има, ако плащате 100 лева билет за матча Левски ЦСКА, но вие не плащате 100 лева. Така е. Добре. Много ви благодаря. Красимир Стойчев, кандидат за кмет на София от партията на Зелените. Чухте много интересно, той има много интересна идея, според която София трябва да се управлява с дигиталните нови технологии и, например, обществените поръчки да минават през блокчейн технология. Според него така София ще избегне корупцията максимално много. Сега,